Здравейте, скъпи участници в Моденита БГ Стани автор. Днес в тази купа съм приготвила всички участници с техните рецепти от месец януари. Един от вас ще спечели 50 лева. Една изключително добра награда, с която може да се закупите любимият домакински уред. С него може да ни приготвите уникални рецепти. Заповядайте отново в нашия сайт. В него стават чудеса. Ето сега ще разбъркам всички имена на авторите ни. Един от вас ще спечели 50 лева. Кой е той? Тиквено изкушение с карамел Добринка Петкова от град Мездра. Добринка, вие сте нашият късметлия. 50 лева отиват при вас. Заповядайте. Молим да се свържете с нас в рамките на един месец, за да получите своята награда. И не забравяйте да се включите в нашия YouTube канал, където ще излъчваме нашата видеотомбола всеки месец на 6-то число.